прекрасна гледка на юг и на север. Вече от Митикас, платото на музите и рефюджисте. Тук надолу, там слизат едни гърци, полия локи. Това е Стефани, тронът на Зевс. Стефани. И ужасяващия казан надолу с отвесите. Ето го казана. И връхчето с тарапаната. Народът е щастлив. От 35 човека, 24 се качиха на върха. Ако няма тук водиш напред. Я 5-6 човека да минат напред, аз по-отзад. Плавно да има кой да ма. Сега, искам тук групата да е плътно и няма да се бърза. Ако няма клинове да ги махаме тия работи. Сега ще видя към себе. Да. Те нова жей тръгне напред. Който си носил въжета да си носи. Тук маркировка. Добре. Добре, съм доволен друг. И гледката към Сколио. И от тук къде дойде скала, точно в средата близкия връх. И тук беше гадната пътека. Чай дойда при тебе. Как ти ще дойдеш по-защото... Има ли го?